Здравейте, пичове! Ко правите? Сега. Надявам се да не ми фейлне камерата. Защото доста пъти ми фейлна така като гледам. Се размърках и аз бе. Ама и това имение се струва да се направи. Вижте колко е голямо. Вчера го снимах как се прави. И без да снимам, без да искам така, го заведах. И тук трябва да се освети малко. Тук има такова легло за хъркане. Да се хъркаш колкото искаш. Окей, стига съм се легавил. Да го направим на ден. Ахо. Та сега какво ще правя? Така като гледам, това тук малко грозничко ще седи, ама няма нищо. Да е грозно, не ви пука. Всичко е рандъм. Като цяло всичко си е перфектно. Перфект. Аз пък бахте или чали наставам тук. А така. Добре, ще дойда като съм завършил покрива. Айде. Еху! Така, отново съм тук. И покривчето го завършихме. Така. Айде бе, слизай. Нещо нима слуша клавиатурата. Това, което ще правя, пак с планини. Или пък, айде не с планини. Нещо друго да е. Чат. Охо, какво ще правим сега? Хаха. Окей, стига съм се легавил, това повтарям втори път. Или хиляден път. Или още по-хиляден път. Хоп, хоп. Тук е яко паркурче, бе. Яко паркур, малко ще се получи тук. Само че това трябва с спид да се направи. Ще се видим след малко или... да не е такова видеото. Да се продължи. И да... този път тук хич не ми харесва, но... Какво се прави? Тук се получи доста добре. Така. Да си имаш къде да се криеш, като да вали дъжда. Ама съм виждал подобни такива скали много пъти. И нещо такова се опитвам да направя. Да, ще се видим след малко. Така, отново съм тук. И ще правим средновековна къща, или поне така си мисля аз. И ще тук. От тук. До тук. Тук. Така. Сега трябва да я удължим с 4 пък 1, 2, 3, 4, 5, да станат 5. Сега си намислих едно нещичко, ама ще е за края на епизода. И Пепса хили в клипа бас и хиената.
Ей, деца не види, бе. Пак ми заби мишката, бе. Абе, нещо се получава. И навънка духа като... да не казвам какво. И в момента съм си пуснал телевизора, но обаче не без звук, да не пречи на клипчето. И... да. Пак се стъмвам мамка му. Ето така. Ако ме питате, що не играя с фейскам, защото просто не съм си свалил бродкаст. Това е една програма за снимане с фейскам. Защото просто бродкаст иска много софтуери. И ще ни трябва, една такава вратичка да се приличат. Тук е така. Еми, ще се видим след малко. Така, отново съм тук. И да, къщичката е до някъде завършена, от сега ви казвам. И сега ще правя покривчето. Ама този път без паузичка, няма да има пауза. И това клип ще е по-дълго, защото просто така реших. Тъй като напоследък кратките ми клипчета нямат много гледания. Ама Vlog 3 има около 53 гледания. Което за мен си е доста. Като за 11 годишно момче като мене. Окей. Добре, за малко спомисли, че ще залезе слънцето. Да не стане като оня път. Знаеш, седа сявка е така. Изведнъж, т.е. ето така. Изведнъж отварям. Оп, на нощ. Това просто беше някакъв бък от снапшота, тъй като той беше 44B. И скамай сега да видя за нов снапшот. И беше излязъл 45, а след това 46. Такова беше излязъл, но не го бяха пуснали официално. И сега е 47B, макар че има и C версия. И да, колко стана вече клипчето? 7 минути, даже 8. Това ще го правя по-дълго, просто защото казах, защото аз реших. Това, което ме притеснява с MC Edit-а, да не си бъгна много яко света, защото мога да се го бъгна. Има такъв бъг, още недоизчистен в MC Edit, което чакам да го оправят. Защото просто не е реално да ти се бъгне света, като не си кликна на никоя опция да ти такова, каквото си искаш да правиш от света. И да, ето тук, ето така, ето тук няма да излезе да сложим прозорчета. И тип така много грозно е този Пепи. Ето така. Като гледам, така явно ще е. Ай, тук няма прозорец, тук няма. Защо? Защото съм нахален. Голям тарикат съм. Ето наистина е така. В момента е 9:32. И да, е тук е така. Изчезват ми блоковете, бе. Така, ще се видим след малко, като съм готов с стените на къщичката. Айде. Оки-доки, антишоки! Готов съм с половината къща, така да я нарека, тъй като аз ще обзавеждам.
Е, тук. Къде да сложим леглото? Айде тук до прозорчето. Сложим едно легло. И крафтинг тейбъл. Стълбичка. Е, така е много добре. Дете седи леглото. Ако си на survival, тази къща ще отнеме много дни, ако не си много развит. Тоест, ако аз не съм много развит, тъй като аз понякога читвам, ама това е доста рядко. Аха. Ето го знамето на България. Просто защото другите знамена не ги знам. Тук нещо като кухнички съм се опитал да направя. И тия стъкла са доста красиви. Гледай. Що ми е такъв скина и аз не мога да се досетя. Що? Ама питам, защо ми е такъв скина, гледай го. Но пък и яко. да виждам в тъмното къде ходя. Тъй като на мен таковата не ми е много такова. Ими 11 минути вече стана клипчето. Това си е жив лайв направо. Лайв стрим. И тук. Така. Едно съндъче. Двойно обаче да няма да изгледа. Сложим една печка. Печки, тук мечки. Тук един енвил. Един джукибокс. И сега почваме с storage room, който ще е малък, няма да е много голям. Къде? Тук е така. Спомням си преди, като бях на 7-8 години, тогава не знаех хич за Майнкрафт. И Ванката като ме показа и си викам, каква ли е тази игра? И тем подобни неща. Това беше още 2011-2012. И накрая, като не знаех как да се я сваля, той дойде. 2013 беше тогава, началото. Дойде, свали ме и аз почнах да се играя. Обаче не знаех как да строя и само чупя. И изведнъж се научих да строя. Ама тогава бях малък, сега съм голям. Сега няма да изгледа да сложим осветление. Ето така да освети цялото. Някакви орнаменти трябва да се добавят горе. Кога се направи? Мързма да ги добавя. И къщата си е доста хубава. Сега ще свържиме с уличката.